Здравейте на всички, аз съм Лирик и добре дошли в първият епизод от нашата нова поредица на играта Creativers. Това е една sandbox игричка, която е в Early Access в Steam от известно време насам и в момента е напълно free to play, така че може да изтеглите и да я пробвате когато искате. Преди да започнем с същинския клип, ще ви помоля да се опитате да гледате на тази игра като нещо ново и свежо, каквото наистина е, а не да се подвеждате по мисълта, че това е Minecraft клон и просто е Minecraft с texture pack и шейдери. Наистина играта има прилики с Minecraft, но сама по себе си има и много уникални елементи и много неща, които могат да се правят, които са различни от Minecraft. И на мен самия, въпреки че играя Minecraft доста често, ми беше страшно интересно да експлорвам света на Creativers и да видя какво ново има в него. И наистина има неща, които си заслужават да се видят. Така че, без да ви губя времето повече, нека да започнем с самата игра. Добре дошли в моя Creativers свят. И първото нещо, което може би трябва да ви покажа са някои от основните контроли. С се отваряме нашия инвентар, където имаме нашият герой. В момента има двама героя, момче и момиче, но липсва какъвто и да е character customization. Може би в бъдеще ще може да се променят героите, може би ще има варианти да се импортват скинове и така нататък. Тук имаме слотове за армори, ще предположа. Тук имаме статове за атака и защита, които са ми 0, тъй като нямам никакви армори и никакви оръжия. В инвентара ни започваме с Crumpled Note, която бележка пише... Тя каза, че не трябва да те оставям просто така. Добре, построй си подслон преди да дойде нощта и освети с нещо. Направи това и може би ще имаш шанс. Това е един вид малко предистория към играта. Харесва ми, че са се опитали да вкарат някакъв сторилайн, колкото да има смисъл всичко, което се случва. Не е просто да те плокнат света и да ти кажат оцелявай. Това е крафтинг системата, която се отваря с Q всъщност. И крафтинг системата е много по-различна от тази на Minecraft. Работи доста подобно на тази в Ark, където имате просто рецептите за различните инструменти, машини и така нататък. И когато си изберете какво искате да крафтвате, играта ще ви каже какъв брой от даден материал ви трябва за да го крафтнете. В случая, за да си крафтнем, например, дървен меч, ще ни трябва 5 крегвуд, от които ние имаме 4 и една лиана. Така че нека да съберем тези материали и да си крафтнем един дървен меч. Самото събиране на материали не става с лопати и кирки, както е в Minecraft, а е по много по-елегантен начин, с тази ръкавица, която всъщност се нарича Mining Cell, или смукало. И виждате, че просто изсмуква блоковете. И по-напредналите майнинг селове, като например сега Wood Mining Cell, който е по-напреднал от този, който имаме в момента, ще могат да събират твърди и ценни материали. Така че с прогреса ни в майнинг селовете ще имаме достъп до по-ценни материали и ресурси. И по-нататък, когато стигнем до Obsidian, и Coal, Iron и тези материали, става наистина интересно. Някои от ръкавиците приличат на извънземен артефакт от древността, от филм на Индиана Джонс наистина. Окей, нека да крафтнем дървен меч. Крафт. И виждате, че се появява в инвентара ни и заедно с крафтването му научихме и рецептата за Stone Sword. И общо взето така вървят рецептите, които откриваме. Като крафтем нещо или открием нов материал, който не сме откривали до сега, ще получим и някои от рецептите за него. Нека да крафтнем един Wood Mining Cell, защото ще ни трябва. Защото е хубаво. Зад него ще ни трябват гъби, които всъщност се използват за доста повече неща, отколкото в Minecraft. Тук отново имаме червени и кафяви гъби. Доколкото знам, има и други видове гъби, но до тях не съм стигал, защото не съм играл кой знае колко от играта. Използвал съм само червени и кафяви и те работят горе-долу както в Minecraft. Червените, както виждате, са разпръснати из света, а кафявите могат да бъдат намерени в по-долните слоеве на почвата и са вградени в самите дърт блокове. И след това ще трябва да ги използваме, за да крафтаме разни неща с тях, като например на Mining Cell. Нека да крафтнем един. И ето го Mining Cell, с него открихме рецептата за Stone Mining Cell, който вече наистина е напреднал Mining Cell, и екстрактор при машините. И така, взето, в началото, както при всяка друга survival, voxel, sandbox игра, ще обикаляме и ще трупаме дърво и други ресурси от първа необходимост, предполагам. Всъщност, когато видях за пръв път тази игра преди известно време, може би няколко месеца, или почти една година, може би ще стане вече, откакто тази игра за пръв път нашумя в Steam, тогава просто я видях и си казах това, което може би много от вас са си казали, че това е клон на Minecraft и че за какво ми е да играя Minecraft с шейдери и texture pack. Най-вероятно няма какво ново да ми предложи, но всъщност не е така и през последните седмици се загледах в летсплейовете на много хора, включително най-вече впечатление ми направи летсплея на Heaven и ми стана много интересно, реших да пробвам играта за себе си и се оказа, че наистина е доста интересна.
Не съм играл кой знае колко. В смисъл, играл съм първите, може би 30-40 минути, колкото да знам основите и къде се намирам. Но отделно от това съм нов, така че след този епизод може би ще започна да експлорвам света наново и ще се учим заедно. Освен ако вие вече не знаете играта, което е много възможно и тогава вие може да ме учите долу в коментарите и да ми казвате когато съм идиот и правя глупости. Но да, вече събрахме добър брой, добро количество материали. Така, водата от време на време в тази игра се държи по малко странни начини, като например ето сега. Това не прави никаква логика в момента да е толкова високо, но все пак играта е в Early Access, така че такива бъгове са напълно нормални. То даже не пречи кой знае колко на самия геймплей, така че не е нищо особено. Окей, нека да убием нещо, защото иначе не е забавно. Вадим нашия дървен меч, който направихме и сега ще убием едно есенно лифи. По принцип има доста мобове в тази игра и повечето от тях си имат разновидности, както например лифито има разновидност есенно лифи, което се намира предполагам в този байом. И когато го убием, от него пада труба, от която може да вземем неговия дроп. Което ще вземем всичко. Получихме въже или връзка, кост и Autumn Leaf. Autumn Leafy Leaf. Така, ето там има лифи, което си е, нали, чисто лифи, без примеси. И лифитата, тези зеленките, ще бягат когато ги атакувате. Те не отвръщат на нападенията ви, ще се опитат да избягат. Но общото няма шанс, защото съм може би най-слабия моб в играта. И от различните мобове, разбира се, ще ви падат различни дропове. Например, онези прасенца там, които се казват пиксита, дават кожи и други неща. Нека да се опитаме да убием едно. Без да вземем кой знае колко демидж. И получихме ледър, с което разкрихме и рецептите за нови армори, като например ледър армгардс и така нататък, които ще може да крафнем по-нататък, заедно с други по-напреднали материали. Но да, мобовете в тази игра имат интересни механики, като например ето тази. Както виждате, то се опитва да чаржне напред, ако му избегнете атаката няма да вземете демидж и почти всички мобове имат такива уникални удари и бойни техники, които могат да използват. Всъщност, наистина, байомът, на който ни спална и ето тази зона особено много ми харесва, има доста поляни, има много големи дървета, има планина, което на мен много ми харесва. Има и рекичка ето тук. Така че, може би всъщност ще се опитам да се заселя някъде в тази зона. Забравих да ви покажа нещо друго, с което ни пуска и това е телепортерът. Всъщност тъчстоуна. Казва се тъчстоун и работи като телепортер. Общо след когато го поставите някъде, ще имате тази локация сейвната в листа от локации на телепортера и след това където и да сте в света ще може да се телепортирате обратно към него. Което според мен е много добра механика, която на Minecraft и липсва и която улеснява доста проблеми, които такъв тип игри имат. Сигурен съм, че се случва на много от вас, когато играете Minecraft, например, да се губите супер лесно, просто защото когато се разхождате из света, той се генерира още и е много лесно да се заебете в някоя посока и да не знаете как да се върнете. И тогава единственият ви вариант е да умрете и да се върнете към леглото си, ако имате такова, или към спални, оттам да се ориентирате, което е малко гадно, защото така губите всичките си материали, които сте събрали. И това е функция, която ще реши този проблем. И няма еквивалент в Майнкрафт. Така, нека да убием още едно лифи, защото... Защо не? Сигурно ще ни трябват нещата му за нещо по-нататък. Окей, получихме две лиани и още едно въженце, което нямам представа за какво ще се ползва. И сега ще подскачаме нагоре-надолу да разгледаме малко зоната, която си харесахме. И всъщност на която ни спална. Хипти хоп. Има много големи дървета в тази игра, което много ми харесва. Също така тези листа представляват видове цветя. Това е такова есенно цвете, което събираме сега. И знам, че от цветята се правят полшени, но не съм правил никога полшен и не знам как работят. Само знам, че от тях, че те са част от рецептата, част от нещата, които ви трябват за рецептата за полшен. Всъщност е много яко. Ако се кача на това дърво, ще можем да видим цялата зона около нас. Но наистина ми се иска да си направя къща в планината. Нека да отидем на там. И виждам, че най-горните... What? Как скочих така? Това всъщност са някакъв вид планински кози, които не съм виждал до сега. И ще се радвам да убия една и да видя какво ще ми падне от нея. What? Уби ме! Какво? Много са силни. И когато всъщност умрем, има този бийкън, който стърчи до небето, което е много полезно, защото така може много по-лесно да си намерим
мъртвото тяло. И също така имаме този компас, който виждате горе на екрана, който ни показва на къде е всъщност тялото ни. Така че е много лесно да идем да си вземем айтемите. Между другото, когато умрете, съм забелязал, че не се губите само инвентара си, но айтемите, които са на екшен бара, си остават във вас, което също е интересно. Друго интересно е, че в тази игра скачате два блока. Скачате по-високо от обикновеното, нека да си вземем всичкия лут и да се опитаме да си отмъстим на тази коза. Между другото имаме шишарки, спомням си, че Хелен ги беше използвал в неговия летсплей. Да видим колко са ефективни. Не много. Окей. What? Та коза е много силна. Ей, овцо, извинявай, добре, не ме убивай, може ли? Може ли да се помирим с теб по някакъв начин? Моля те. Моля те. Фак. Не знам дали ще мога да я убия. Имам чувство, че не трябваше да се захващаме с нея определено. Окей, убиме пак. Какво си ти, бе? Защо си толкова силно? Окей, това пък няма да се закачам с нея даже. Мисля, че не е хостайл, така че ако се доближим до нея без да я атакуваме, тя няма да ни отвърне. Просто ще се опитам да си построя къща или нещо такова, без да ги закачам за момента. По-късно, разбира се, когато имаме по-добри оръжия, със сигурност ще си отмъстим. Но до тогава просто ще се правим на мирни съжители. Та бяхме тръгнали в тази посока, която овцата нахално ни прекъсна, или по-скоро аз реших да я убия, както и да е. Това не се е случвало. Исках да видя какво има на върха на тези планини, защото виждам, че това най-вероятно е сняг. И вау, тук има много от тези сини чудовища. Има езерца в планините и това ще съм сигурен, че е сняг. Можем ли да взимаме сняг? Да, можем да взимаме сняг. Материалите, които може да взимате, ще бъдат с зелен квадрат и тези, които не може да взимате, ще бъдат с червен. В зависимост от смукалото ви, кой левел е и какви материали може да взима. Но на върха на това има много яка гледка. И всъщност сега видях, че имаме нещо като метър за студ, т.е. ако стоим тук твърде дълго, предполагам без дрехи или нещо такова и това се вдига, можем да измръзнем в крайна сметка, което е също интересна механика на играта, за която не се бях замислял. И е яко, че го има. Натам мисля, че продължава просто същия байом, който имаше където се спалнахме, така че не мисля, че имаме причина да ходим натам, но тъй като ми се иска да живея в планина, мога да направя нещо в ето тази зона. Това всъщност какво е? Черното. Това е Peakstone. Окей. Нямам идея какво е това. Това е просто камък, който всъщност не сме взимали до сега. Само искам да тествам, преди да съм сигурен, че искам да живея тук, дали тези овце, кози ще ме нападнат. Не нападат. Не са хостайл. Окей, значи не са хостайл, но ще ви сритат задника, ако се опитате вие да ги атакувате първи. Така, какво има тук? Call Node. Затова ни трябва екстрактор. Окей. Ще събера още малко материали и след това може да преминем към нещо като създаването на подслон или издълбаването на пещера в планината, в която може да се мушнем. Нещо такова. Окей. Блокче по блокче. Смук. Това е толкова яко. Много по-елегантно е от Майнкрафт, където просто блъскаш блоковете с кирка. Може би Майнкрафт ми се струва малко твърде дървен, след като направих 5000 блока бренч през последната седмица, но хей, затова съм си виновен, така че. Просто обаче играта ми се струва много по-елегантна. И също така скачаме два блока. Героя ни също е висок два блока, но може да скачаме по-нависоко. И искам да тествам в тази връзка дали можем да тауърваме с два блока едновременно. Ако ме разбирате. Например, да направим ето така. Да, мисля, че да. Окей. Тауърваме по-ефективно, което е супер OP всъщност. Така може да се стигне много нависоко, много бързо. Окей, това не го знаех. Да съберем малко цветя, малко листа, които нямам представа за какво ще ми трябва. Слънцето започва да заразва, което не е много хубаво, тъй като нямаме подслон все още, но ще се активизирам и ще гледам да направя каквото мога. Всъщност видях ето там една пещера, която можем да използваме. Аз и в Майнкрафт си падам малко пещерняк, особено първите епизоди. Ето това мини кратерче. Опа. Което, ако няма нищо, което иска да ме убие там долу, може да е подходящо убежище всъщност. Жалко, че тук входа е малко така открит и ако нещо реши може да влезе когато си иска, но мисля, че е по-добре от нищо. Така че може да се забутаме ето тук. Само да изчистим малко камъните с нашата пръхосмокачка за блокове. Имам чувството, че тази ръкавица е най-якото нещо за тази игра. Чувствам се като Дарт Вейдър, когато правя това.
Просто с силата. Измукваш всичко. Окей, мисля, че това ще е достатъчно. Сега, нека да видим как можем да си крафтнем малко осветление за тази къща. Да отидем на крафтинг и да видим Lightning Moss Torch. Moss Torch се прави от мос и от едно ашоут, така че е доста ефтино всъщност. И може да направим няколко. Торчове никога не са излишни. И нека да видим. Вау, светлината в тази игра също е много готина. Така. Тук. И предполагам и насам ще трябва да сложим, тъй като когато стане тъмно, няма да се вижда нищо и в тази част. Така че искам да сме горе-долу защитени. Поне да виждам какво става около мен. Така че хоп. Готово. Окей. Това мисля, че ще не стигне за сега. Просто светлината и естетиката на тази игра е супер готина. Окей, да видим какво друго може да крафнем. Процесор. Нека да крафнем процесор, което мисля, че прави нещо като крафтинг тейбъл. Вау! И получихме страшно много нови рецепти, като Forge. Получихме вид експлозив, което е интересно. Доста декори също така може вече да правим. Окей, това беше готино. Да видим, мисля, че това може да се поставя. Това е един вид крафтинг тейбълът на играта. Ето така. Place. Вау, също така изглежда много готино. И нека да видим какво може да направим с него. Имаме един слот за блокове и това са процеса в блоковете, които може да сложим там. Нека да сложим Stone и от Stone може да се направи Stone Slab и Stone Rod. Явно за изработката на всеки такъв материал си има таймер. В случая за Stone Slab това е 10 секунди, за Stone Rod това е 20 секунди. Всъщност, като разбирам за това нещо, имам малко притеснения, свързани с това, че играта е free to play и може да решат да направят някаква простотия от сорта на ще има айтем, който ще се крафтва 20 часа, освен ако не си платиш истински пари, което би било шит и се надявам да не го правят. Ако ще правят така, по-добре играта да се купува. Наистина предпочитам дори да струва колкото Minecraft. И сега още събирам някакви слабове, които дори не знам за какво ще ми трябват, но предполагам ще ми трябват за някакви рецепти, тъй като са някакви основни айтеми. Окей, да видим какво. За Stone Mining Cell ни е рано, всъщност трябва ни кол, който нямаме и нямам идея как ще вземем. Stone Sword, нямаме Rockstar Rock, Wood Rod и Twine. Мисля, че единственото нещо, което не може да намерим сега е Rockstar Rock, който идва от един вид мобове, които са всъщност много интересни. Екстракторът мисля, че не може да бъде плейснат, поне не на стандартните места, като нали, тук и тук. Екстракторът се използва за... Нека да прочетем всъщност. Накратко, трябва да поставим това върху залеж с кол и то ще екстрактне кола от останалия материал и ще ни го даде. Така че явно това ще бъде начинът да се снабдяваме с по-напреднали ресурси, като кол и обсидиан по-нататък. Какво друго може да крафтнем? Можем ли да си крафтнем легло? Мисля, че нямаме крафтинг рецептата за това. За Forge ще ни трябва Bedrock, Stone Swap, Wood Swap. Мисля, че Bedrock не може да майнваме с Wood Mining Cell. Мисля, че ще ни трябва Stone. Potions, Basic Healing Potion, който можем, всъщност почти имаме материалите, които ни трябват. Трябва ни още едно синьо цвет и още две гъби. Експлозиви, врата, чест. За честа се използва медна пита. Това е интересно. Wood слабо е. Всъщност тези неща може да си ги направим. Нямаме достатъчно мед. И врата няма да ни е особено полезна, тъй като този вход ще иска доста врати да бъде затворен. Небето е супер готино. Определено. Малко ми е трудно да изляза тук, за да ви го покажа нацяло, но изглежда супер яко. Просто играта е много красива, чисто естетически. Какво беше това, бе? Какво си ти, бе? Вижте колко очи има. Ни е на два крака и свети в тъмното. През нощта има някакви гадни работи. Страх ме да не се запознаем. Не ми се иска особено много. То май се върти към мен. Стига, бе. Що правиш така, бе? Стой си там, бе, мой. Ако ме вижда и нищо не ми прави, това означава ли, че е безопасно? Не изглежда безопасно, изглежда като гигантски паяк. Или поне главата му е на паяк. Окей, хора, в момента виждам супер много светещи неща в тъмното, някои от които с по 9 очи и гледат право в мен, всъщност 12. Не, поправям се с 12 очи, защото 9 са твърде малко. И гледат право в мен и се надявам да не слязат тук долу, да искат да се запознаем, защото аз определено не искам да се запознавам с тях. Но хора, мисля, че това ще бъде всичко за този епизод на Creativers. Надявам се той да ви е харесал и мисля да бягам, докато 12-толкова чудовище не е дошло долу, за да ме изяде. Той ще там. То ми е пред базата и ме чака.
Няма значение, хора. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да правите. Оставете коментари и харесва. Както и може да се абонирате за мен за още клипове, ако вече не сте. Също така, ако играта ви харесва и искате да видите още клипове от тази поредица, бъдете сигурни да ми го кажете в коментарите, за да знам какво ви се харесва. И до следващия път, хора. Аз бях Лирик и благодаря, че гледахте.